приятели, втора част от нашето пътуване. Ако ви е интересно, сега ще покажа. Няма да сме точно толкова време, което да ви покажа как ние се качваме на втора магистрала, на трета магистрала и няма да ви покажа нищо интересно от магистралата. Сега сме тук някъде. Не знам, сега ще ви покажа. Там има едно банани. Ето и тук има тук банани. Левам, ако някои негърчета гледат моето видео, да не се такови, са черни, бе. Черни. Тук сме. Ще има трета част. Чао. Обещавам.